Днес се навършват 100 години от рождението на Никола Вапцаров. По този повод сега ще ви срещнем с трима души, които по някакъв начин техният живот е свързан с живота на поет. По какъв начин? Ще разберете сега. Добро утро! Казвам на нашите гости капитан Васил Дачев, контрадмирал Румен Попов и адмирал Иван Йорданов. Добро утро и добре дошли при нас. Добро утро. Най-напред, нека да започнем нашият разговор за самия Никола Вапцаров. Аз ще се обърна към капитан Васил Дачев и от него ми се иска да чуем нещо повече за Никола Вапцаров. Знам, че знаете много подробности от неговия живот, неща, които не са толкова популярни. Не знам защо не са извадени на бял свят тези неща, не са написани тези неща, но е факт това. Какво представлява Вапцаров във вашия живот? На този въпрос бих искал да отговоря по-моряшки. Нека така да бъде. Вапцаров е моряк, ние сме моряци. За мен, пък и за много други възпитаници на морско училище и симпатизанти на Никола Йонков Вапцаров, той представлява компас. Компас, който ни води към истинския курс в живота. В мордици той представлява един събирателен образ на морските труженици, на човека, който написа песен за човека и сам изживя песен за човека. За моряци той представлява действителност една личност, която отрази най-добре патоса на своето време. На борда на Стефан Караджа, на кораба Стефан Караджа, той написа най-хубавото си стихотворение "Пролет", с което остана в световната поетика. На борда на кораба Бургас написа "Едрите звезди на Фамагуста" и разкошните импресии за морето, "Мармара плаче" и други. На кораба Дръзки написа "Трубовите пълни с лепкав мрак". Така че неговата поетика преживе го превърна в един съвременен Прометей срещу несправедливостта, срещу един свят, който в момента тогава беше обсебен от фашистката атмосфера в света и в България. Затова Вапцаров е бил и ще си бъде онази личност, които постигнаха една невероятна сплав, бронебойна сплав между живот и дело, които озариха целият си живот с една идея, проникнаха дълбоко в потребностите на своята епоха и отразиха най-добре патоса на революционното време, което се родили и живяли. И нещо повече, осветиха със своето име значимостта на идеите, за които са живяли и са се борили. Това е Никола Йонков Вапцаров, не само в моите очи, на всички моряци и на всички хора, които обичат прогреса, които обичат чистотата на идеите за отношението към човека. Защото той беше поет, който написа песен за човек. Аз да разкрия, преди да дам думата и на другите наши гости, с какво са свързани с живота на Вапцаров и въобще с Вапцаров, по-точно, а именно, че адмирал Йорданов и контрадмирал Попов са били началници на Висшето военноморско училище Никола Вапцаров, а капитан Дачев е от Вапцаровския випуск на училището. И адмирал Попов също. Точно така. Какъв е този Вапцаровски випуск за тези, които не знаят? Кой е този Вапцаровски випуск? Вапцаровски випуск беше наречен Вапцаровски поради едно много приятно течение на обстоятелствата. 1952 година морско училище прие името на поета, революционера, антифашиста Никола Йонков Вапцаров. 1953 година нашият випуск, който беше един от най-многочислените випуски на морско училище, повече от 350 офицера, които навлязаха в морската индустрия, морета, океани, обществения и политически живот на страната, баба Елена Вапцарова дойде
през лятото на юли месец в лагера на морско училище край езерото, Варненското езеро. Тя беше там заедно с съпругата на Никола Йонков, Болка Вапцарова, и беше посрещната много радушно от личният състав на морско училище. Тогава тя се обърна към нас с думите синко, т.е. синове наши. Тогава, вероятно, не само това, но и факта, че вече морско училище имаше за патрон морско училище, неговото име, бяха причините да се назове и нашият випуск Вапцаровски. Това стана 1953 година, когато в пристанище Варна, на борда на ескадреният миноносец Георги Димитров, баба Елена Вапцарова беше на мостика, заедно с командването на флота, и беше обявено за отлична подготовка в морско училище и постигнат отличен успех. На випуска се предава името Вапцаровски. Баба Елена Вапцарова тогава, се спомням нейните думи, тя каза: синко, пливайте в морето, пливайте и в живота на морето. Това беше денът на Никола Йонков Вапцаров. Има нещо символично тук. Символично се стои в това, че на това място, Никола, където бяха предадено името, на това място Никола Йонков Вапцаров за първи път вижда морето. Това е било 26-та година, юни месец, когато той пристига от Банско за кандидатства в морско училище. Там трябвало да се среща с един друг банскали, известният в последствие капитан Първиран Колчаков, командир на базата, който е трябвало да го посрещне и да му каже как и по какъв начин да се готви за морско училище. Даже в историята е останало нещо много интересно. Той му казал: Колю, учи математиката, защото с български ти си добре, но математиката трябва. В противен случай едва ли би могъл да влезеш. Има още нещо много интересно, което е хубаво да се знае. На това място, където бяхме произведени ние, на това място, където баба Елена Вапцарова ни предаде своето име, на това място за първи път Вапцаров вижда морето и на това място може би ще да бъде и последната среща на Вапцаров с морето. Защото в лятната горещина решили да се поизкъпят по предложение на капитан Колчаков, скочили в водата, но морето е дълбоко, не е река. И с общи усилия Никола Йонков Вапцаров е бил извлечен. Той не е можел да плува, или? Не е можел да плува. Тогава са му казали: джапай, Коле, джапай. Нали? Това човека не може да джапа. Едно е в реката, друго е в порето. Това ли е единствения вапцаровски випуск? Има ли след това и други випуски, на които са ги наричали вапцаровски? Има след 20 години след това. 20 години, ако се не лъжа, и има друг вапцаровски випуск, но нашия випуск е първи випуск в историята на училище. Между другото, нашия випуск е първи, който е именован. До тогава е нямала тази традиция да се именуват випуските. След нас вече почнаха да се именуват и Вапцаровски випуск, Шипчински випуск, Сливински випуск и така нататък. Всеки випуск по-нататък вече носиш и определено име, свързано с исторически събития някакви в страната в момента. А кой решаваше как ще се именуват випуските? Вие сте бил един от началниците на Висшето военноморско училище. По времето, когато аз бях вече началник, това наименованието на випуските беше прерогатив на висшето началство в Министерството на отбраната. Там се определяха как да се нарича випуска. И повтарям, то беше свързано именно с някаква юбилейна годишнина в момента и такова име се присъждаше на випуските, и то беше не само на морско училище, а на всички випуски от военните училища, които се носиха едно и също име. Но чест и слава ли, морско училище беше първото, което създаде тази традиция да се именуват випуските, а пък слава Богу, че ние пък бяхме и първият випуск Вапцаровски. И това е много хубаво. Нека да кажем няколко думи за миналото на училището, тогава, когато вие
бяхте началник на това училище, може би пък и когато сте учили там. Доста по-различно ли е било? Морско училище е вече на, айде да закръглим 130 години. От тези 130 години, точно 10% аз съм вътре в училището. 5 години съм бил курсант, 8 години бях началник, а в този диапазон службата ми беше такава, че имах много силно причастие към състоянието и развитието на училището, така че сумарно 41 година аз имам дълбока, неразривна връзка с училището. Що се касае за този голям период, не бих искал да се акцентирам само на времето, когато аз съм бил началник на училището, но трудно е съвременният човек да осмисли какво е направено за тези от 1948 година, когато аз съм влезъл в училище, до 90-та година, 91-та, когато аз излезах. Най-елементарното училището се здоби в този период с собствена сграда. До тогава той нямаше. Така чергарцваше насам нататък. Здоби се с една съвременна учебно-материална база, която и сега се вижда, че когато аз постъпих в Морско училище, катедра навигация разполагаше с паралелни линейки, навигационни триъгълници и двубоди. Това беше всичко, което имаше като учебно-материална база. По оръжията, торпедата, така, учихме схеми и прочее, но живо торпедо в училището нямаше. Единственият прибор, който беше така много впечатляващ за нас, беше прибор Лобри. Това е прибора, който управлява торпедото. Мисълта ми страхотна мизерия беше, говоря за 1948 година. В 90-та година училището беше на равнище, което без да се хваля, завиждаха, идвали са от училището английски корабособственици да водят преговори с нас, индийски министър, гръцки началник на генералния щаб. Когато минаваха пред училището, те излизаха с поклон. За съжаление, на мен това английският корабособственик, той ми каза, господин адмирал, аз съм завършил морско училище в Англия, но за съжаление не съм успял да дойда тук. Това бяха съвсем така откровени оценки за това какво се разви. В този период, повтарям ви, учебно-материалната база се развиваше с такива темпове, например, персоналният компютър като творение е в творение някъде в края на 70-те години в Америка. 83-та година, т.е. една петилетка, вече в Морско училище разполагаше с 124-5 компютъра, по памет века, но вземете границата 120. Имахме преди това една голяма електронна изчислителна машина, след това получихме една машина, колкото е този телевизор, който обслужваше цялия учебен процес. Развиха се цяла поредица тренажери на електронна база, видеотехника. Просто училището стана едно съвременно учебно заведение. Випуските по мое време бяха някъде в порядъка на 220-250 души всяка година за корабоплаването и за морската индустрия. Да не се разпростирам, но много широк спектър от специалности се готвиха в училището и още една училището готвише от 60-те години и до 90-те години в училището се учиха между 80 и 90 чуждестранни курсанти.
това бяха от една страна голям, как да кажа, голям доход за училище, защото всички те плащаха и то плащаха много солидни пари. Практически този контингент той издържаше училището. Това беше нещо, на което се надявахте. Втората обаче много важна част от тази подготовка е България готвеше приятели за цял свят. Ние готвихме, айде да не изреждам, 6-7 национални групи имаше. Това бяха все бъдещи приятели на България, от които ние по неразбираеми за мен причина сега се лишихме излишки и от парите, които постъпваха, и от възможностите да работим за България чрез живи хора, а не така с пресата или с... Това е, което бих могъл да кажа за... Добре, нека да дадем сега думата на адмирал Йорданов и да чуем, тъй като той също е бил началник на военноморското училище и то в по-късен етап на училището. 98-2000 година, какво се случваше в училището тогава? Вече. Чухме... Аз ще кажа какво се случваше, но първо така използвам случая и от... Надявам се присъедините от името на моите уважаеми колеги да поздравя всички завършили морското училище и сегашния преподавателски състав, курсанти, студенти с празника, защото 100 годишен юбилей се случва един път. Така е. Що се отнася до този период, който аз бях така начало на морското училище, то беше кратък, 2 години, но иначе почти целият ми живот е минал там, от курсант, там съм минал по цялата стълбица, от преподавател до началник на училището. Тук адмирал Попов спомена също, че неговия живот е бил съпричастен винаги и неговата работа към училището. Аз мисля, че всеки, който е завършил училището, даже да не е стъпил там след завършването, го носи в сърцето си. Носи и се вълнува какво се случва там, да. Тези 2 години, те бяха така, вече периода след промените, които настъпиха в България 1989 година. Аз бях свидетел и от тогава до 2000 година на изключително динамични промени при нас, които някои от тях бяха наистина хубави и така и в интерес и на държавата, и на хората. Други, за съжаление, не бяха така толкова красиви. По мое време бяха подложени на неимоверен натиск за една бърза реформа на морското училище и не само на него, на цялата военно-образователна система. Давам така елементарен пример. Тогава излезе идеята да се обединят всички военни училища в Национален военен университет. Нас ни изпращаха в Суходол, морското училище, имаше шега в Сухиндол при виното. Искат да ни обединят, води се неимоверна борба. Училището да остане със своето име на Вапцаров, защото то е добило авторитет в цял свят. И имаше реално опасност то просто да се размие в Националния военен университет и ние сме единственото, които останахме и моите наследници след това устояха на тази идея, на тази кауза. Имаше и странни неща. Например, се появиха хора, които казаха, че физкултурата, физзарядката сутрин е вредна и опасна след ставане от сън, че трябва да се прави след обяд. Стига. Което така аз като офицер в кръвта си не може да го приема. Не само аз, и много мои колеги. И най-интересното беше, даже това не е спомен от времето, когато аз бех начало на училище, но малко преди това аз приключих така част от моята кариера там и отидах военен дипломат в Великобритания. Точно тогава вреше и кипеше в българската войска и се разпадаха неща, които са установени традиционни ценности и аз вътрешно се възмущавах и доколкото имах сили, така се борех срещу това. И интересното е, че когато отидах в Великобритания, буквално на първия месец посетихме един център за подготовка на професионални матроси за британския кралски флот. И там в този център аз видях точно нашето морско училище. Това, в което аз съм бил курсант, в което са били и адмирал Попов и капитан Дачев, с ред, с дисциплина, с съревнователен дух. Елементарен пример, с това ще приключа да отекчавам аудиторията. Например, при нас тези години, които вървяха реформите, се говори за това, че задължително трябва да се осигурят 8 часа сън на курсанта и че е престъпление, ако той спи
и 1 минута по-малко от 8 часа. В британския център, аз задавах този въпрос, спят ли вашите обучаеми по 8 часа? И един типичен британски сержант, просто изкован военен, той ми каза, те спят 8 часа, когато са си свършили работа. Когато не се е свършили, те просто не спят. Така че в тези години аз просто видях така много бързи и хубави реформи, но и действително много тежки неща, които аз смятам, така ако финализирам тия думи, които тук излагам пред аудиторията и пред зрителите, трябва да кажа, че Морското училище за мен трябва да запази изключително точен баланс между традицията и между новаторството. Ако махалото отиде само в новаторство, почва да става опасно. Ако се загуби традицията и тогава вече може да остане на едно място. Да, аз бих искал да допълня двамата адмирали с нещо много, много принципно. В съзвездието Достойни български моряци има много випуски на това училище в неговата 120 годишнина. Всички те обаче достойно представиха България по всички морета и океани. Тези възпитаници на Морско училище, които получиха диплома за корабни инженери и капитани, веднага биват приети във всички фирми на работа, защото нашите кадри действително бяха кадри с много голям авторитет. И за това действително ние можем да благодарим на двамата адмирали, защото те фактически бяха хората и личности, които... Има нещо още много символично. Не само символично. Той е, как да ви кажа, той е един лозунг, който едно време Никола Юрков Царов беше казал. Ние искахме далечни морета. Ние искахме кораби като планини. Ние искахме необозрими хоризонти. Това, което той искаше, вапцаровци го направиха. Вапцаровци от Морско училище възпитаници развяха български флаг достойно. Те бяха емисари на мира в цял свят. Забиха носове в арктическите ледове. Аз бях там и след това си го знаем много добре. Те бяха първите хора и личности, които обиколиха земното кълбо в лицето на нашия цевипусник, лека му пръст, капитан Лазар Парушев, капитан Бялко Толтуков. Те бяха първите хора и емисари, които посетиха канадските езера, Япония и така нататък. И навсякъде те бяха с вапцаровската вяра, че живота утре ще дойде по-хубав, по-хубав от песен. Затова, защото това беше фактически нашето амплуа за подготовка в Морско училище. Да се вярва в нещо. А вярата, знаете, че е нещо огромно и силно, което и сега е необходима за развитието на Морско училище, особено в тези трудни времена. Аз искам да се обърна към адмиралите, тъй като говорихте за кадрите преди. Кадрите сега, училището сега, училището в бъдеще. С едно продължение искам да ще отговоря на въпросите, но Морско училище по наше време, когато ние бяхме вътре в тази система, беше силно с това, че много високия учебен процес се съпътстваше с една системна, многолетна възпитателна работа. И високата квалификация, която получаваха като образование, беше съчетана с едни изграждането на едни високи морални качества, които са жизненно необходими за професията. Мореклъка е професия, която протича в едни специфични условия и тя иска специфична подготовка вътрешна, не само инженерната подготовка, да научиш човека да чертай карти или да го научиш на техниката, това е постижимо за всеки средно интелигентен българин. Но възпитанието, то изисква време, изисква настойчивост, изисква изградена система. Аз не съм толкова консервативен да считам, че военизирането на училището решава всички проблеми, особено в съвременно време. Но съм дълбоко убеден, че училището трябва да има
възможности да провежда своята възпитателна работа, която да изгражда характери морски. Моите почитания към студентството, но студента е човек, който се явява, прослуша си лекциите, ако иска даже ги слуша, пък ако иска и не отива на лекции. Да. И си заминава. Но чувството, изграждането на колективния дух, чувство на съпричастност към другаря и не само към другаря, към кораба, към системата, която се обслужва, уви, няма кой да я изгради. Тя не се изгражда нито в кафенето, нито в градината, нито на купона. Затова казвам, каква би била тази система, на мен сега вече в тази позиция, в която съм, ми е трудно да кажа, но такава възпитателна система училището жизненно трябва да има. Липсата на тази система, тя ще се отрази когато тези млади хора по иерархията, по стечение на годината, почнат да се качват на високите мостици. Липсата на качества моряшки, изградени, солидни, там се отразяват фатално понякогаш. Понякогаш фатално. Да не говорим, пък да си продължа и, навярно, и на това ще завърша. Морско училище в момента, не само морско училище, но цялата държава хронически страда от липса на средства, на пари, на издръжка. За мен лично, като гражданин, е абсолютно неразбираемо. Защо ние не възстановим подготовката на чуждестранни курсанти? И оттам да взимаме средства да се поддържат. Тези държави, които на времето заявяваха, и при той заявяваха такива контингенти, които в мое време ние не можехме да погълнем вече. И отказвахме, моля ви се, до тук. 20 души може да вземе, повече не можем. Защо си отказахме? Аз нямам отговор. А това са, повтарям, това са средства навсякъде в света. Подготовката на кадета струва много пари. Тези пари биха послужили така, като дар небесен на училището. В такъв смисъл проблемите са решими, но някой трябва да помисли. Това не е за възможност на началника на училището да тръгне по световния пазар. Трябва да има система, каквато имаше в държавата, изградена система, която събира контингенти. Аз пак ще повторя, извън средствата ние се лишаваме от възможност да създаваме приятели на страната, на България, по света. Това са така, в такъв смисъл аз ще ми се да видя перспективата на училището. Пак във връзка с парите, не ми е ясно също изградено морско училище с вековна традиция. Ние разпиляваме субсидиите за държавна поръчка за подготовка на моряци на разни други университети, които също извършват подготовка и, наверно, не по-лоша но този възпитателен процес, за който аз говоря, там не е възможно да се появи. Пита се защо една малка България трябва да разпилява средствата си на толкова широк фронт, да не ги съсредоточи, да изгради, по-скоро то е изградено, да поддържа едно училище с висок капацитет и с висок авторитет. Ако ние продължаваме по тази система, не е изключено да размисля върху акредитацията на международната акредитация на училището, защото не може да равняваме подготовката на моряците, които се извършва преди 20-30 години,
с системата, която е в момента. Добре, нека да чуем и адмирал Йорданов какво ще каже по този въпрос. Как вижда бъдещето на морското училище? Аз уводът ми ще бъде, че морското училище, както и общо взето всяко висше учебно заведение, се гради на няколко стълба. Специално за морското училище аз на първо място слагам този дух и морал, който имат и самите преподаватели, възпитатели, така и техните обучаваните от тях. Естествено, другите два стълба са висока квалификация на преподавателите и една модерна база. Това са азбучни истини. Сега, за съжаление, в новите времена мениджментът е много широко разпространен. Оперирането с финансови потоци, разпределение на пари, много се говори на тая тема. В България като цяло се говори за това, че има хроничен недостиг на средства, както и адмирал Попов спомена. Но тази теза, която се развива, че не стигат парите, фактически води до убиване на златната кокошка. Лично аз съм дълбоко убеден, че морското училище не заслужава тази съдба през последните 20 години да се води неимоверна борба за запазване на преподавателския състав, да няма съкращения. Лично аз съм съкращавал по мое време под команда много ценни хора, които, за съжаление, в тях имаше огромен потенциал. Сега с нощи се срещах с сегашния началник на училището и така пак чувам, че започва поредната резачка на хора. По мое време аз смятах, че вече сме стигнали санитарния минимум на намаляване на преподавателите. Затова аз твърдо държа на тезата, че независимо от теорията, че всеки се простира според чергата си и трябва да стъпи на този бюджет, който държавата разполага и че този недостиг на пари е в цялата държава, все пак морското училище е институция, която може спокойно да си заработва парите. И за това се говори. Не само с обучение на чужденци. Трябва да получат много по-голяма свобода ръководството на училището и да има и държавна политика към него. Ако това се прави, училището ще върви напред, защото действително то е било обект на преклоняване на хора от големи държави. Аз съм пообиколил доста така военноморски училища в света. В Анаполис съм бил до Вашингтон, в Турското военноморско училище, в Германия, в Великобритания бях военен аташе, тогава ме поканиха, специално знаеха, че стана началник на училището. Трябва да ви кажа, че това, което е постигнато при нас в България, действително трябва да се пази и да се цени. Затова трябва да се помага на морското училище и българската общественост, не само в лицето на моряците. И оная, която така е далече от морето, го използва само за курорти, за забавление, трябва да знае, че действително това е един национален капитал. Това трябва да се пази. Приключвам това, че миналата година на същия този празник, така един наш високопоставен варненец от трибуната каза: и най-важното е ние да спасим морското училище. Аз мисля, че този лозунг да се спасява морското училище е дълбоко погрешен и порочен. Морското училище трябва да се развива и не да се съкращава, не да се реже. Трябва да бъде точно обратно. Да се надяваме, че ще успеете да се срещнете днес с министър Младенов и да му кажете всичко, каквото мислите относно морското училище. И тъй като нямаме повече време, искаше ми се днес и да говорим и за паметниците на Никола Вапцаров. Ние ги показахме. Нека да завършим с едно стихотворение, което капитан Дачев е написал. Аз бих почнал по този въпрос отново с думите на Никола Йонков Вапцаров. Аз паднах, друг ще ме смени и толкова. Ние сме хората, които го сменихме. И не само го сменихме, но достойно устояваме неговите традиции и неговата любов към морето, към морската идея. Вие знаете, че преди разстрела, минути преди разстрела, Никола Йонков Вапцаров, вместо да се вайка и да прави какво ли не, когато човек умира, сяда и написва 2 стихотворения. Прощално, с което се извисява в световната поетика, и разстрелът. Аз съм го малко изменил вече в сегашните времена. Разстрел и след разстрела знаме. И зов. И песен за човек. И слово неугастващ пламък, изгрял в сърцата ни вовеки. Разстрел
и след разстрела вечност. Любов и вяра не умират. Безсилни са за теб картечи, бунтовно чедо на Пирина. Зато е просто и логично, че няма за герой забрава, че все по-крепко се обичаме, с любов по-жарка от жарава. Благодаря. И днес Вапцаров е необходим на човечеството. И днес Вапцаров е необходим за просперитета на морска България и на България въобще. Благодаря ви за това гостуване. Наистина беше много интересно и сигурно съм, че имате още много неща, които да разкажете и още много виждания за моряшката професия и за морското училище в Варна. И се надявам наистина, още веднъж казвам, да се срещнете с министър Младенов и да кажете вашите виждания за нещата. Благодаря ви. Благодаря. И ние благодарим.